Путешествие на Гулливер Джонатан Суифт. Втора част, глава 7. Любовта на автора към отечеството му. Той прави едно много изгодно за краля предложение, което бива отхвърлено. Голямото невежество на краля по политическите въпроси. Науката в тази страна е много несъвършена и ограничена. Законите им, военното дело и партиите в държавата. Ако да не беше непреодолимата ми любов към истината, щях да премълча тази част от своя разказ. Напразно изразявах негодованието си и кралят. Всеки път ми се присмиваше и принуден бях да стоя търпеливо, докато така се хвалеше благородната и любима моя родина. Безкрайно съжалявам, както вероятно и моите читатели, че дадох повод за подобно нещо, но този владетел се оказа толкова любознателен и любопитен за най-малките подробности, че би било несъвместимо от благодарността и благоприличието да откажа да му отговарям, доколкото можех. Все пак нека ми бъде позволено да кажа за свое оправдание, поне това, че умело си измъквах от много негови въпроси и представях всяко нещо в много по-благоприятна светлина, отколкото допущаше верността към истината. Защото винаги съм имал онова похвално пристрастие към собствената си страна, което Диониси Халикарнаски с пълно право препоръчва на всеки историк. Прикривах слабостите и недъзите на политическата ми майка и представях добродетелите и красивите й страни в най-благоприятна светлина. Мъчах се най-искрено да сторя това при безбройните ми разговори с онзи могъщ монарх, макар за съжаление да не успях. Но нека бъдем снисходителни към един крал, който живее напълно откъснат от останалия свят и който следователно по принуда е незапознат с разпространените сред другите народи нрави и обичаи. Липсата на тези познания всякога поражда много предразсъдъци и известно тесногръдие. Нещо, което напълно липсва у нас и в по-цивилизованите страни в Европа. И действително би било много тежко, ако понятията за добродетел и порок на владетел от толкова далечна страна бяха предложени като образец за цялото човечество. Като потвърждение на току-що казаното и за да покажа още по-ясно ужасните последици от едно ограничено образование, ще вмъкна тук един пасаж, който ще ви се стори невероятен. Надявайки се да спечеля още повече благоволението на Негово Величество, разправих му за едно изобретение – приготовлението на един прах, направено преди 300-400 години. И ако най-малката искра попадне в него, тя за миг възпоменява целия куп, ако ще да е голям като планина. И той изпухва във въздуха с трясък по-силен кръмотевица и разтърсва всичко наоколо. Казах му, че ако достатъчно количество този прах бъде натикано с куха бронзова или желязна тръба, в зависимост от големината й, той изтласква желязна или оловна топка с такава сила и скорост, че нищо не може да издържи на мощния удар, че най-големите топки, изстреляни по този начин, не само избиват наведнъж цели войскови части, но разрушават до основи най-здравите стени. Пращат на морското дъно кораби всеки с по хиляди моряци на борда, а свързани с верига прозряват мачти и такелажи. Разкъсват на 200 човешки тела и опустошават всичко наоколо си. Че ние често слагаме този прах големи кухи, железни топки и посредством една машина ги изпращаме в някой обсаден от нас град, който разбива пасажа, събаря къщите, като на всички страни се пръскат и летят остри железни късове и пръсва черепа на всеки, който е наблизо. Казах, че съставните му части, които са евтини и съвсем обикновени, ми са добре известни, че знам как се смесват и бих могъл да дам указания на работниците му как да направят тези тръби, така че по големина да са уразмерени всички. Други неща в кралството на Негово Величество и че дори най-голямата не е нужно да е по-дълга от 200 фута. 30 такива тръби, заредени със съответното количество прах и дюлет за няколко часа, биха сринали стените на най-силно укрепения град във владенията му. Или биха разрушили цялата столица, ако тя някога тръсне да оспори върховните му заповеди. Най-смирено направих това предложение на Негово Величество като скромен израз на моята признателност и за да се отплатя за многото прояви на кралското му благоволение и закрила. Кралят се ужаси от описанието ми на тези страховити машини и от предложението, което му направих. Удивляваше се, как е възможно едно толкова безсилно, пълзящо насекомо като мен. Това бяха думите му. Да имате и безчовечни мислители само толкова присъщи, че да изглежда напълно равнодушен пред всички онези сцени на кръвополитие и опустошение, които бях описал като обикновени последици от действието на тези разрушителни машини, чийто изобретател, каза той,
Трябва да е някой зъл гений и враг на човечеството. Колкото до него самия, заяви кралят, макар малко неща да му доставали по-голямо удоволствие, отколкото нови открития в изкуствата или в естествените науки, той е предпочитал да загуби половината от кралството си, отколкото да бъде посветен в подобна тайна. И ми заповяда, ако ми мил животът никога вече да не споменавам за нея. Странна последица на тесногради и неделновидност. Един владетел надарен всички качества, които му спечелват почет, обич и уважение, с голям ум, дълбока мъдрост и ученост, притежаваш великолепни дарби да управлява и едва ли не обожаван от поданиците си да крие такава излишна свръхчувствителност, каквато в Европа не можем и да си представим, и да изпусне случая, който му се предлага и който би го направил пълен господар на живота, на свободите и съдбините на своя народ. Аз не казвам това и с най-малкото намерение да омалуважа безбройните добродетели на този отличен крал. Съзнавам, че това английски читател ще си състави много лошо мнение за него, но считам, че този техен недостатък се дължи на невежеството им, на това, че досега тези хора не са превърнали политиката в наука, както сториха проницателните умове в Европа. Защото си спомня много добре как веднъж в разговор с краля, когато случайно споменах, че у нас има няколко хиляди книги за изкуството да се управлява, той си създаде много лошо мнение за умствените ни способности, а моето намерение беше точно обратното. Той заяви, че ненавиждал и презирал всичко подмолно, хитро и всякакво интриганство от един владетел или министър. Не разбираше какво исках да кажа с думите държавна тайна, щом не се отнася за неприятел или за някоя нация съперница. За него умението да се управлява е ограничено в много тесни рамки, включващи ум и разум, справедливост, милост, бързото решаване на граждански и наказателни дела, наред с някои други очевидни начала, които не заслужава да се разглеждат. Здравейте, приятели! Натиснете бутона «Стани член». Срещу минимална такса, според вашите интереси и времеви абонамент, ще получите страхотен бач и предимството да сте сред първите слушатели на новите качвания. Бачът е признание за лоялни почитатели и се променя в зависимост от продължителността на членството. Благодаря ви, че лайквате и се абонирате за канала ми. Освен това заяви, че по негово мнение, оня, който успел да направи така, че два житни класа или два стръка трябва да израснат там, където преди растял само един и се служил много повече за човечеството и прави по-значителна услуга на страната си, отколкото всички политици взети заедно. Образованието от този народ е много несъвършено, тъй като се състои само от нравоучение, история, поезия и математика, области, в които трябва да им се признае, те са ненадминати. Но последната от тези науки се прилага изцяло към неща, от които може да има практическа полза, единствено за подобрение на земеделието и всички занаяти, така че у нас тя не би била високо ценена. Що се отнася до понятия същности, абстракции, метафизични идеи, до крайно успях да вкарам в главите им ни най-малката представа за тях. Никой закон в тази страна не трябва да превишава по броя на думите броя на буквите в тяхната азбука, която се състои само от 22 букви. Но в действителност малко закони стига дори до тази дължина. Те са изразени с най-ясни и прости думи и тези хора не са достатъчно съобразителни, че да откриват повече от един смисъл в една дума. А да се пише коментар върху някой закон е престъпление, което влече смъртно наказание. Що се отнася до решаването на граждански или наказателни дела, прецедентите са толкова малко, че тамошните съдии имат твърде слабо основание да се хвалят с особено умение в решаването на единия или другия вид процеси. Те, както и китайците от незапомнени времена, са познавали печатарското изкуство, но библиотеките им не са много големи. Кралската библиотека, която се смята за най-голямата, съдържа не повече от 1000 тома. Поставени са в една галерия дълга 1200 фута и аз имах разрешение да вземам каквато книга искам оттам. Дърводелецът на кралицата бе направил в една от стаите на Глъм Далклич нещо като дървена машина, 25 фута висока, изградена като изправена стълба. Всяко от стъпалата беше дълго 50 фута. Действително с това беше подвижна двойна стълба, като най-долният край бе поставен на 10 фута разстояние от стената на стаята.
Книгата, която имах намерение да чета, поставиха облегната на стената. Първо си скачвах до горното стъпало и с лице обърнато към книгата, започвах от горния край на страницата. Като крачах наляво и надясно около 8 или 10 стъпки според дължината на редовете, докато стигнах малко под нивото на очите си. Тъй постепенно слизах, докато стигна до края на страницата, след което пак се изкачвах и започвах следващата страница по същия начин. Тогава опръщах листа, което правех лесно, като го дърпах с две ръце, защото беше дебел и твърд, като картон, а при големите томове висок, не повече от 18 или 20 фута. Стилът им е ясен, енергичен и гладък, но не цветист, тъй като от всичко най-много избягва да трупат излишни думи или да използват разнообразни изрази. Внимателно прочетох много техни книги, особено онези на исторически и морални теми. Между последните, много забавен ми беше един малък стар трактат, който винаги се намираше в спалните на Гламталклич и принадлежеше на нейната гувернантка, сериозна, възрастна благородница, която четеше нравствени и благочестиви писания. Книгата се говори за слабостите на човешкия род и тя бе ценена главно от жените и простолюдието. Обаче ми беше любопитно да видя какво би могъл да каже един тамошен писател на подобна тема. Този автор засяга всички теми, на които обикновено пишат европейските моралисти, показва какво древно, достойно за презрение и безпомощно животно е по природа човекът и как не е в състояние да се защищава срещу суровия климат или от дивите зверове. Как всяко животно го превишава по сила или по бързина, по предвидливост или по работливост. Той добави, че природата е дегенерирала през последните упадъчни ери на света и сега може да ражда само хора, които са древни недоносчета, сравнени с хората от древните времена. Каза как с основание се смятало, че някогашният човек е бил много по-едър, а също така, че някога имало великани. Твърдение е подкрепено не само от историите, от легендата. Е от огромни кости и черепи, случайно изкопани в различни краища на кралството, които по размери далеч превишават смалената обикновена съвременна човешка раса. Твърди, че самите природни закони безусловно изисквали първоначално да сме създадени по-яки и с по-голям ръст, така че да не бъдем тъй уязвими при всяка дребна злополука. Да ни убие падаща керамида или камък, запратен от някой момче или пък да се удавим във всеки малък поток. В този ред на мисли авторът извлича няколко нравствени поуки от полза за нашето поведение в живота, което излишно да повтарям тук. Колкото до мен, не може да не си помисля колко широко разпространена тази склонност от недоволствата ни срещу природата, да се извличат нравствени поучения или по-скоро материал за негодуване и ропот. И вярвам. Ако се проучи внимателно, ще се окаже, че тези недоволства са толкова неоснователни у нас, колкото и от този народ. Що се отнася до тяхното военно дело, те се хвалят, че кралската армия се състоява от 176 000 пехотинци и 32 000 конника. Ако изобщо може да се нарече армия такава доброволна милиция, съставена от търговци в различните градове и от чифликчии по селата, чието командири са единствено благородници и древни дворяни, които не получават нито заплата, нито някакво възнаграждение. При военните учения те действително са на достатъчна висота и проявяват много добра дисциплина, което не е кой знае какво достоинство, защото как би могло да бъде другояче, когато всеки земеделец е под командата на собствения си земеводелец и всеки гражданин под командата на първенците на собствения си град, избрани както във Венеция с тайно гласуване. Аз Корнелия Николова, Кони, Кони при Каскочет. Ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони при Каскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време. Често съм виждал милиците на Лор Брулгруд, строение за учение на голямото поле от 20 квадрати мили близо до града. Общо взето нямаше повече от 25 000 пехотинци и 6 000 души конници,
Но не ми беше възможно да пресметна броя им предвид на огромната площ, която заемаха. Конник въседнал голям кон може да е бил висок около 90 фута. Виждал съм цялото това множество конници при дадена команда едновременно да вадят сабите си и да ги размахват във въздуха. Въображението е безсилно да представи нещо толкова величествено, да изненадващо и смайващо. Сякаш едновременно от всички краища на небето се стрелкаха 10 000 светкавици. Любопитствувах да узная как е хрумнало на този владетел, чието владение не опира до никой друга страна да има армии или да обучава народа си във военна дисциплина. Но скоро узнах причината от разговори, а и отчетене на тяхната история. В течение на много векове ги е тормозила същата болест, от която страда целият човешки род. Благородниците често се борели за власт, народът за свобода, кралят за пълно господство. При всички тези борби, колкото успешно да са били смекчавани от заканите на кралството, всяка от трите партии понякога е прибягвала до насилие и неведнъж това е причинявало граждански войни. Дядото на сегашния владетел, за щастие, турил край на последната с всеобщо компромисно споразумение, а милицията, образувана на времето по общо съгласие, от тогава се държи в най-строго подчинение.